си говоря, където си говоря. И желая всичко най-хубаво, специално за Ангел Червения. Айде, сегунката! Не мога да разбера защо никой не поздравява Танито. Той поздравява всичките, на всичките сватби, ама него няма кой да го поздрави. Специално за Танито. Сол, лежаща сол. И така по изключение, за кратко, специално за Ибрамчо и за останалите любители. Ей! Гералчо, най-малко висок или какво му трябва, не знам, брат. И какво прави го малко? Ей!